Здрасти. Значи в България само 9% от хората инвестират. И що те? Защото не знаят какво е той. Тук постоянно излизат някакви гурута и хора, които ти обясняват то да инвестираш, трябва да си някакъв day-to-day трейдър. Не, то е за инвестиционни банкери. За обикновения човек това е начин да спестяваш едни пари и да се трупа лихва, която е по-голяма от инфлацията. Що става? Той най-простото нещо е компаниите, когато има инфлация, те се калкулират цената на продуктите и когато са едни добри компании смятат добре, тяхната стойност е нормално да расте повече от инфлацията. В какво да инвестира човек? Най-лесно е в някакви големи ETF-и, споделени фондове. Споделени фондове е много лесно, но те са много обвързващи, защото в принцип са през банки, инвестиционни институции, там от някакъв минимум. Но ако нямаш някакъв точен стриктен бюджет и просто искаш да се научиш, най-лесно е отваряш някоя платформа за инвестиции, купуваш си някой друг ETF, ако има облигации, хубаво си купиш облигации да разнообразиш, купувайте си различни ETF-и, различни акции. От акции бих препоръчал на хората да си купуват компании, които са сигурни и да ги погледнат. Ако предните 20 години имат среден ръст от няколко процента и ако пък и плащате някакъв дивиденд, то са хубави компании. Сега нищо не е сигурно, особено с тези тарифи на Тръмп. Ма човек никога не знае. В момента пазарът е на ниво почти същото като миналата година по това време, 24-та беше супер силна. Така че сега изобщо не е лошо време, някой дет никога не е вкарвал някакви пари, да почне да вкарва по-малко парички, колкото да се научи да спести някой лев. В края на деня няма станеш милионер, ама ще имаш едни заделени пари с няколко годинки, които ще ти помогнат. На Запад хората те си подпомагат пенсия, да си финансиране за неща за дългосрочен период. Ако го правиш 10-20 години, вероятността изгубиш е много малка. Ако всеки ден купуваш и продаваш, такива, които са 80% от тях губят. Те, че просто един дългосрочен метод за спестяване, ако искаш да можеш лесно да си продаваш, купуваш ETF акции, ако искаш да заключиш пари, тогава мога да ги вкараш в облигации или най-различни видове споделени фондове. Има някои, които ти гарантират някакъв процент, взимат си комисионна, ти не се занимаваш и накрая печелиш пари. Вече повечето банки предлагат някакъв вид инвестиционни пакети. Нашите не са с много добри лихви, много високи проценти, но има частни компании, които предлагат за долу-горе добри.